Să cerpe cu ima. Тя като те беше набрала. Трябва само с връщаш и пускаш газ. Багайте я, ба! Записали красиво е. Гледай ти като. То снимам ти по-интересно. Един ден трябва да има да снима на трима глупаци, деца калят в колата. Това ще сглупаш. Дай ти ми запиша бая красиво аз. Спри сега, почини малко, не бърза. Ти го отървах, мачи, какво да? Ще да се шопя и аз. Много са парвелетка. Вие за мене. Oh.